Вече тествахме мекия хибрид Alfa Romeo Tonale, който разполага с 130 конски сили и 1,5 литров мотор, задвижващ предния мост. Още тогава обещахме да представим и топ версията – плагин хибрида с 280 конски сили и 4x4 задвижване, който би следвало да е доста по-бърз и по-динамичен. Топ вариантът също се предлага във версии TI и Veloce, която тестваме. Стартираме на почти заредена батерия. В оптималният вариант разполагате с 80 км само на електричество, но естествено в реалния свят цифрата е по-малка. Между 40 и 60 км, според това как натискате педала на газта и как работи климатичната система. Докато има ток в батерията и неспортен режим, автомобилът е пъргав и забавен, но няма директно управление като Стелвио. Платформата тук не е Giorgio, а американската от Jeep Compass, макар и доста модифицирана. В ходовата част усещате влиянието от другите брандове в Stellantis. При преминаване през неравности има тропания, но в завоите шасито се държи чудесно. Отпред и отзад имате скъпата конфигурация Macpherson. DNA системата има и отделен бутон за настройка на амортисьорите. На роторния бутон е изключване за системата за сигурност, ако ви пречи или сте на сняг. Подскоростният лост е бутонът и сейв за запазване на определено количество от батерията или зареждането й от двигателя с вътрешно горене. Естествено до него седи гордо италианският трикольор. На електрически режим е тихо, подходящ е за града и дори за дълъг път, но нямате много мощност за изпреварване. Новост тук е режим Sailing, който се активира, когато отместите кръка от педала на газта. Създаден е за по-ниска консумация на гориво и поддържа постоянна скорост от около 50 км в час. Прекратявате действието и с докосването на един от педалите. Естествено, не става за магистрала. При подаване на газ чувате осезаемо двигателят, а то е 1,3 литров турбо Multi-Air. Използва 6-степенна автоматична кутия, а към него има и 90 кВт електромотор с 250 Нм, който пък задвижва задната ос. Когато разполагате с достатъчно количество батерията, усещате осезаемо задното задвижване. Но при свършването и автомобилът се променя. Батерията е с големина 15,5 кВт и с едно зареждане минавате над 500 км общ пробег, което не е много, а само на двигател с вътрешно горене разходът скача над 7 литра на 100 км на дълъг път. Затова, ако ще давате 119 000 лева за Tonale плагин хибрид, най-добре е да го ползвате предимно на къси разстояния в града, за да се възползвате максимално от ефективността му. Иначе мекият хибрид 1,5 е доста по-ефективен на дълъг път, пък и по-евтин. Плагин системата е 306 волтова. Можете да заредите батерията за 2 часа и половина на 7,4 кВт, което вероятно няма да имате и ще използвате шоко, където времето е 2,5 пъти повече. Отвън хибридът не се различава от стандартната версия, която представихме подробно. Дизайнът остава вероятно това, заради което ще купите Tonale. Alfa винаги са умели да направят прекрасни форми. Тесните тройни фарове, формата на сърце в решетката, красиво оформените брони, тройните стопове, прецизните престилки и джанти. Това определено е един от най-красивите кросовъри на пазара в момента. Отвътре е също толкова приятно за окото. Таписерията на седалките е Алкантара. На подглавниците има логото, най-накрая в Alfa Romeo има достатъчно голям дисплей, но тук няма роторен бутон за управление и трябва да ползвате пръсти. Планките за превключване на предавките са огромни, като в спортна кола. Таблото е в 3 тона, облечено е в частично в Алкантара, воланът е като на другите два модела. На него е и старт-стоп бутона. Бързо включвате смартфон към дисплея, но регулирането на седалките не е с бутон, а механично с ръчки, което пък не е толкова лошо, защото има по-малък шанс нещо да се счупи с годините. И тук ще припомним, че Tonale е първата кола с незаменим токен и блокчейн технология. Така няма как да превъртите километража и също се записва всяко посещение в сервиза, което е голям скок за компанията, която традиционно не поддържа сервизна история за моделите в централния сървър.
Рено Клио се появи през 1990 година и от тогава са продадени над 16 милиона коли по света. Моделът взе титлата автомобил на годината в Европа 2 пъти. Дълго време бе и най-продаваният на стария континент. Петото поколение пристигна през 2019 година с новаторска хибридна система, а сега с фейслифта автомобилът е подобрен във всяка една област, а дизайнът освежен и модернизиран. Тестваме хибридната версия E-Tech Full Hybrid, която е най-технологичната в задвижванията. Фейслифтът на Clio продължава да се предлага с бензин, дизел и бензин пропан-бутан, както и липсва напълно електрическа версия, защото Рено имат золи за целта. Но версията E-Tech Full Hybrid се очертава преходен мост от досегашната технология към бъдещето. Новото Clio. Кавичките са, защото това е фейслифт. Освен дизайна, който се вижда с просто око, обновяване има и в така наречената E-Tech хибридна система, каквато караме в момента, с която Рено много се гордеят. Те се гордеят с нея, защото няма съединител, изключително улекотена и опростена. Нещо, което в днешният автомобилен свят си е чисто изключение. Какво да кажем за тази хибридна система, освен че има 5 конски сили повече, вече са 145. Които са абсолютно достатъчни за тази кола и предлагат добра динамика и много добра икономичност. В момента на бордовия компютър пише 6,3, като малко дори се позволихме да се позабавляваме. Хибридът използва ноу-хау от Формула 1 и има над 150 патента. Разчита се на два електромотора, единият с 36 кВт, другият стартер генератор с 18 кВт, съчетани с 1,6 литров мотор с 94 конски сили. Системната мощност е 145 конски сили. Предавателна кутия е с палцови муфи и без съединител, а батерията 1,2 кВт-часа. Основната цел на системата е да бъде възможно по-дълго време в електрически режим. По заводски данни средният разход е 4,1 литра на 100 км, но можете да паднете и под него в реалния свят. За Рено може да карате на ток 80% от времето в града, което сваля разхода 40% в сравнение с конвенционален бензинов двигател. При нас тази цифра гравитираше около 4 литра на 100 км извън града при повече спускане, а на изкачванията логично се качи. Любопитен факт е, че хибридната система е разработена от своя създател Никола Фремона, конструктор Лего. Идеята е да е компактна, лека, достъпна и най-вече ефективна. Другото нещо, което ми прави впечатление, сработката с тази трансмисия, която е заимствана от автомобилните спортове, многорежимна, не се е получила по най-добрия начин. Особено като вдигнете оборотите, се получава от време на време едно забиване, един лак има между превключването на отделните предавки. Но за характера на автомобила няма какво да се лъжеме, този автомобил ще бъде каран предимно спокойно в града. Това не е болка за умиране. Това ще го усетите само ако тръгнете да шофирате спортно по завоите, което не знам колко често ще ви се случва. Другият проблем на хибрида е, че при продължително движение по магистрала не успява винаги да поддържа заряд в батерията. И както си карате на темпомат с 140 км в час, дойде ли изкачване, автомобилът започва да издава много напрегнати звуци, а скоростта плавно намалява до около 120, че и надолу, ако изкачването е по-дълго. Просто защото доскоро пъргавото автомобилче започва да разчита само на немощната бензинова атмосферка. Удоволствие в кавички, което беше характерно за едно отдавна отминало време и ми се струва неадекватно за малка кола, претендираща, че разполага с 145 конски сили под капак. Автомобилът е екипиран с 20 системи за сигурност и помощ на шофьора за безопасно управление, маневри и лесно паркиране. Камерите създават 360 градусова картина, багажникът е с обем до 391 литра. Разполагате с няколко режима на управление Multisense.
На Спортен получавате пълния ресурс от системата и по-твърд волан. Можете да карате Клио бързо, но има очаквано недозавиване и окачването е меко, ако искате спорт. Пък и това не е версия RS, а Alpine е само ниво на обзавеждане. Като цяло шасито е стабилно и забавно, категорично много добре настроено за малка градска кола. Другото, което заслужава внимание, е поведението в завоите. С това си говорим с колегите, от кога не съм карал истинска лека кола. Кола, която не ви дърпа от всеки завой да ви центробежните сили да ви вкарат в дерето, която не я усещате тежка и не се борите с нея чрез волана. Една лека, ефирна за управление кола, което е едно забравено удоволствие вече в днешно време. Отвън автомобилът има нов светлинен подпис. Линиите са стегнати и прецизни. Дебютира новото ниво на обзавеждане Esprit Alpine. Оголемената решетка с шахматен мотив подсилва присъствието. Логото вече е огромно и с различен дизайн. Тънките LED фарове подсилват стила, отзад стоповете и бронята са по-раздвижени. Аеродинамичните въздухозаборници визуално оголемяват задната част. В зависимост от версията, ауспусите остават видими или са скрити от дифузьора. Както всеки художник подписва картините си, така и новият главен дизайнер на Рено, легендата Жил Видал, е оставил своеобразен автограф тук. Доскорошните целообразни дневни светлини вече са с формата на емблемата на Рено, но разделена на две през средата, като двете страни са разположени с гръб една към друга. Освен че това говори за изключително внимание към детайла, оставя усещането за цялостна завършеност на дизайна и приятно намигване от дизайнера към по-наблюдателните. Габаритите на Клио са останали без промени. Дължината е 4053 мм, широчината 1988 мм, а височината 1439 мм. Отвътре всичко е ново. Използват се по-добри материали, които са и по-устойчиви. Фокусът е пространство и ергономия. Тапицерията съдържа до 60% модални влакна. Това е първият автомобил на Рено с подобни влакна, които се произвеждат от възобновяеми източници, като дървесина, извличана от устойчиво управляеми полуестествени гори в Европа. В Клио не присъства кожа, вместо това повърхностите са покрити с тъкан със зърнесто покритие. Арматурното табло на новото Клио има дигитален дисплей без ръбове от 7 до 10 инча по диагонал според нивото на оборудване. Във версията Esprit Alpine разполагате с елементи, които доскоро се предлагаха само спортният модел Alpine A110, като френският трикольор, висококачествени материали и спортни елементи, красив шеф и лога Alpine. Цената на обновеното Клио стартира от 36 390 лева с ДДС за версията с 1-литров бензинов мотор с 3 цилиндъра и достига до 55 000 за хибрида в ниво на оборудване Esprit Alpine, която ви представихме.